Докато ви търсихме в село Побит камък, се опитахме така да намерим къде е вашия дом, да срещнем с ваши съселени. И като търсим господин Денчо Дянков, казаха, кой е, внимавайте, много е сприхав. Майката, кой има да говоря с тях? Казаха, че сте сприхав. Им давам пари на заем, бля. От опита ми с вашия син Симеон Дянков, като съм имал интервюта, той също има някаква такава сприхавост. Може би от вас е наследил. Ама той няма лошо, той да се сприхав, няма, но... Що да съм такъв? Първо нямам с кой да говоря с тях. Аз няма допир. Те са хора, които качете са горе, те не четат книги. Вижте колко хора са си взели книги и са прочели. Какво беше познанието на финансовия министър? Поред вас. Да го изгонят. Да го изгонят. Това е познанието. Ако е бил, няма... Здрасте. Що не изгони хора Шарски? Разбирам, че сте принципен човек, но какво успехте да предадете от вашите принципи на сина си, докато сте бил с него? Колко време? Той никога не е бил с мен. Той е отгледан в детски градини. Той в София ходиш на седмична ясла, защото майка му да не е кърмен, да не се развали бюста. В Лович баба му също го прати на седмична ясла. Тогава имаше седмична ясла. Взема се сряда вечерта и събота. Той е плотно, не знам си. После, да го знам какъв е бил. Не познавам втория му баща, го фаля много. Но казахте, че сте го издържал. Пращал сте издръжки. Ама осъден съм, бе. При развод ти казват, толкова пари и ти... Колко пари му пращахте на месец? Има решение там на колко. Болно ли ви е, че не сте се чувал? И от кога не сте се чувал? Като беше на 17 години. Той е издънка на комунизма, Симеон Дянков. Майка му е комунистка, още от първи курс беше кандидат член на партията, като беше в Софийския университет. Втория му баща е преподавател по КПСС. И защо от 17 годишен, до ден днешен не сте се чували? Той ли не искаше или вие не искахте? Не. На една такава сбирка, той първо не е живал в София. И като се разведахме с майка му, тя го взе баба му, тя майка му е ловчелика, баба му гледаше. И учеше там в прогимназия, гимназия, но и в един така отивам майче беше някъде около рождения му ден, отивам да го видя в ресторанта срещу тях, сяда и той вика, майка каза, че не трябва да се виждаме повече. Що? Защото баща ми много се тръгва и е турмозил майка. Там каза го по-остро, но аз не го казвам толкова остро. И за да няма такива наранява. Докато е бил в сега финансов министър, виждали ли? Никога не са. Къде да ходя да го търся? Да ходя да го търся или той тук идва на той, що не дойде той да ме видя? Аз до когато е трябвало, откъдето съм работил, съм му пращал издръжка. Сега той не е ли дължен, той да ми праща издръжка. Боли ли ви заради това? Кой няма да го боля? Кой няма да го боля? То някой твой приятел, съученик, като те засея по този начин, човек не мога да го боли. Да. Мен ме боли, като видя едно гладно куче на улицата, даже като се нося хляба. И какво правите сега в Побит камък? Гледате какви катаклизми се случват в правителството, в държавата. Имате син, който е бил на ръководен пост, пък няма отношение към вас. Той не ми пречи. Кое не ви пречи? На нищо не ми пречи. Че имаш такъв син, много са такива.